България – средище на древни култури, земя с хилядолетна история, с музика, белязана от магията на Орфей. Държавата, в която се проведе първият световен шампионат по фолклор World Folk 2011. Още с първото си издание, шампионатът се превърна в силно доказателство за съзидателната сила и градивността на творческия дух. Чрез универсалния език на музиката и красотата на фолклорното изкуство, участниците дадоха добър пример за мирно и ползотворно общуване между народите. Световният шампионат по фолклор World Folk се проведе от 22 август до 1 септември 2011 година. Концертни изяви в него имаха над 70 танцови, певчески и инструментални състава от 21 държави. Домакини на шампионата бяха няколко от най-красивите селища на българското Черноморие. Древният град Месемврия, днешен Несебър, наричан град-музей. Градът впечатлява с запазените и до днес ценни паметници от всички епохи на своето хилядолетно съществуване. Стари крепостни стени от римската епоха и средновековието, византийски и старобългарски църкви, старинни къщи от 18 и 19 век, голямо пристанище. Колективите от световният шампионат по фолклор бяха радушно посрещнати и в комплекс с Слънчев бряг, най-големият български курорт. Добре дошли участниците се чувстваха и в град Свети Влас. Селището е основано от древните траки. Те го нарекли Лариса. Но през 14 век приема името на Свети Влас, лечител и покровител на търговците. Гостоприемен към участниците в световният шампионат по фолклор беше и град Поморие. Градът е основан с името Анхиало в края на 5 век преди Христа. Голяма част от жителите му били траки. И в миналото, и днес Поморие е от най-важните за българската история черноморски градове. Старите траки са сред първите жители и на град Бургас. Заради дългата си история и стратегическо географско положение, Бургас е наричан кръстопът на най-древните цивилизации. И в Бургас участниците в световния шампионат намериха добър прием от домакините и многобройната публика на един от най-големите български градове. Световният шампионат по фолклор World Folk 2011 се организира от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Световната асоциация на фолклорните фестивали ЛАФ с президент Илиян Николов, Световната фолклорна академия и с подкрепата на ЮНЕСКО. Шампионатът е част от музикални празници Еврофолк и премина под мотото "Светът е телевизия". Заснетите десетки часове телевизионна продукция ще бъде разпространена в цял свят. Наживо от световната интернет телевизия Еврофолк бяха излъчени и всички концерти, проведени в рамките на шампионата. Музикални празници Еврофолк включва 45 национални и международни фестивала. Нова тенденция в дейността на организаторите е провеждането на различни по нива шампионати по фолклор. Участниците мерят сили на сцените на шампионатите от национален, континентален и световен мащаб. Здравейте! Отново сме при вас. От 2006 година участваме почти във всички фестивали, които организира Еврофолк. За първ път участваме в този световен шампионат по фолклор. Как стигнахте до световния шампионат? Бяхме на националния шампионат във Велико Търново, взехме златен медал, там бяхме препоръчани за световното. До сега сме се явявали 3 пъти в веригата. Бяхме миналата година на европейския
Сега се явяваме на първото издание на световния шампионат по фолклор. За първи път идваме на световен фестивал и за нас е голямо преживяване. Идвали сме на Еврофолк преди 3 години. Отидохме за пръв път на старопланинския събор Балкан Фолк в Велико Търново, след това тук в Несебър на Еврофолк и сега вече сме на световното. И съм много щастлива от този факт. Атрактивни танци, интересни музикални инструменти, хубави песни, великолепни костюми. Всичко това имаха възможност да видят жителите и гостите на Стария Несебър още в първите дни на световния шампионат по фолклор World Folk 2011. Участниците в шампионата се включиха в дефиле и привлякоха вниманието на всички любители на музикалното изкуство.
След силните преживявания, бурните възгласи и хилядите поздрави от български и чуждестранни туристи в Несебър към участниците в дефилето, се проведе официалното откриване на световния шампионат по фолклор World Folk 2011. Уважаеми дами и господа, тук до мен на сцена са представители на фолклорни състави от няколко държави и техните художествени ръководители. Аплодисментите ви са за тях. Тук на сцената е и господин Калоян Николов, директор на световният шампионат по фолклор World Folk, на когото давам думата за приветствие и откриване на шампионата. Искам първо да благодаря на всички участници от всички 21 държави, които успяха да дойдат на този висок форум. С 15 годишната история на нашите организации ние успяхме да направим национален шампионат по фолклор, европейски шампионат по фолклор и в момента първото издание на световния шампионат по фолклор. Даваме шанс на групите да израстват в тяхната си художествена дейност. Голяма чест е за мен да открия първият световен шампионат по фолклор. Да е честит на всички, живи и здрави да бъдете! На първа страница в историята на световния шампионат по фолклор World Folk 2011 записаха имената си хиляди участници от десетки села, градове и държави и от всички възрасти. От най-малките – 3-годишния Красимир от Тополчане, 5-годишните Елизабет от Доспат и Стейси от Студено Буче, до 84-годишния дядо Харалампи от Варненци. Всички колективи се представиха с внимателно съхранявани и с гордост демонстрирани старинни национални носии, с богат реквизит, с прецизно подготвени репертуари от песни, танци и обичаи. Този състав отначало започна с автентичен преславски фолклор, след което започнахме да подновяваме репертуара с нови песни от почти всички фолклорни области. Çaldığım enstrüman. Инструментите, на които свиря, са от преди 2000 години. Çaldığım enstrümanın ismi bağlama. Инструмента, на който свиря, се казва балама. Баламата, като музикален инструмент, е много разпространен в почти целия Анадол и е представител на едно голямо семейство. Той се среща в различни размери. Името на танците, които изпълних, са теке, юреси и зебек. Това са танци, които се изпълняват предимно в Анадолския беломорски район. Тук наблегнахме на танца зебек и се постарахме да представим образци от костюмите в този район. Да, типичната доброжанска мисия. Навсякъде, където минем, стават на крака и ни ръкопляскат, ни приветстват. Навсякъде възгласите, доброжанските слънчогледи разцъфтяха. Носиите на женската ни фолклорна група са автентични, като традиционното при тях е, че заселниците в село Паничери са дошли от Троянския край преди около 400 години и са донесли със себе си тези костюми. Уникални са ни костюмите. Това е традиционното индийско облекло. Направено е от вид чиста коприна, който наричаме муга, а това е от памук. Всичко е правено на ръка. Това е типично облекло от Асам. This kind of cloth is made in overland night. Yeah, mekhala and sador. Sador, yeah, gamusa. জীবন বিনা খনি কসালে বাজিব ফুল দিলে উঠিব। Една от мисиите, които успя да изпълни първото издание на световния шампионат по фолклор World Folk 2011 е да запознае и обедини участници от различни държави, народности, религии. И защото светът е голям, в знак на добра воля за мирно познанство и приятелство, мнозина от участниците пожелаха да разкажат за мястото, от което идват.
Велики Преслав е втората столица на България от времето на цар Симеон Велики, златния век на българската книжовност, просвета и култура. И както виждате, традицията от това време продължава и сега. Смоленск называют город Ключ. Смоленск го наричат град Ключ, предсърдието на Москва. Той е град-герой. Има голяма заслуга за победата в Великата отечествена война, а се нарича Смоленск от думата смола. Место Миява е тiež veľmi staré место. Миява е много стар, много красив град с типични старовремски къщички. Наша история очень большая, глубокая. Историята ни е много дълга и широка. Ние сме тюркоезичен народ. Имаме много богати ресурси. Целият свят използва якутския елмаз, нефт, газ, злато, кожи. Да, така е. Идваме от много интересна страна с много интересна култура. И сега успяхме да представим само една малка част от културата на Асам. Isparta, antik Roma, Grek, Yunan kültürü içerisinde de aynı zamanda Yalvaç-Pisidya bölgesiyle de bir inanç merkezi noktası. Испарта е един древен римско-гръцки град и се намира в района Ялвач, през който минава важен християнски път. Съвсем близо до града, на 40-50 км се намира град Бурдор. Там може да видите много римски и древногръцки паметници. Город Ростов-на-Дону очень красивый. Градът Ростов-на-Дон е много красив. В него много се работи за възраждането на народното творчество. Много хора искат да пеят народни песни. Тези песни повече се почитат от естрадата. В Ростов-на-Дон живеят казаци. Те имат много интересни песни. Ние сме от Родопите, от град Доспат. Намира се в северо-западната част на Родопите. Нашия роден край е много красив, хубав. Родопа планина е чудесна. Много красив град. Това е Хисаря с 22 минерални извора, известен с най-добре запазената в Европа римска стена. Също с чудесните паркове и алеи, с един много добър климат. Това е рая на България. Регламента на световния шампионат по фолклор World Folk 2011 включва оценяване на колективите в 9 категории и в 2 възрастови групи и награждаване с златни, сребърни и бронзови медали, както и излъчване на световни и вице-световни шампиони. Как участниците приеха оценката на журито? Много съм щастлива, че спечелих първия медал от световния шампионат по фолклор. Чувствам се много добре като победител и се гордея. Добре се чувствам, много се радвам за световно първенство. За мен е много голямо отличие. Всичкият труд, който съм положила до тук, се струваше и дано има много още хора, които мечтаят и имат силата да сбъднат мечтите си. Първото издание на световния шампионат по фолклор World Folk определи и своите носители на златния, сребърния и бронзовия медал. 3 от съставите, участници в първенството, заеха първите позиции в класирането и спечелиха първо, второ и трето място на шампионата за 2011 година. Добра среща и на вас, чувстваме се много добре. Поздравявам децата за перфектното им представяне на световния шампионат по фолклор. Този състав е един от най-младите състави в нашето читалище, но въпреки това вече имат доста прилични изяви, дори и международни. Носят това име, защото на територията на нашата община има една стара местност, която се нарича така Копсис.
и ние преценихме, че съставът ни трябва да се казва така. Кръстени, имаше специален концерт по този повод. Работят 7 години в читалището, играят различни танци от различни области на България. Пожелавам им да са много здрави, много успехи им пожелавам и се надявам със същия дух и ентусиазъм да танцуват българския танц. Успехи ви желая, до нови срещи! Ние ви благодарим! В този момент сме много развълнувани, защото наистина, макар че сме много добра група, не сме очаквали чак такъв голям успех да получим медал на този голям форум. Условията са прекрасни, организаторите са се постарали наистина да предоставят приятни условия за една приятна почивка на морето и за прекрасното представяне на всички колективи. Тази обстановка явно им носи успех. Специфичното за нас, специално в нашия регион, нашите кукери са най-различни. Те са облечени, както виждате, всичко това е автентично по тях. Запазени са от, може би още от турско робство тези костюми. И което виждате по тях наоща, цървули, козенки, това са автентичните неща, шаловите, а самите маски се казва кельов и са специфични само за нашето село. Ние сме много развълнувани. Разбира се, че се чувстваме добре. Имаше много труд, много пот, много работа, но смятаме, че добре свършихме работата, задачата, която бяхме се поставили, да се явим и на този шампионат първи световен и да вземем призово място. Аз благодаря на всички колеги, които така усърдно работиха, които дадоха всичко от себе си, за да може днес, тази вечер, ние да се радваме на тези хубави награди. Песните, които изпълнихме, са родопски песни, една от Пиринския край, защото в нашия край се пеят и такива песни. Изпълнихме и две песни, които са лично наши. Написал ги е нашия поет Красимир Плявов. Мелодиите са мои. Ние ще се борим и занапред да гоним нови върхове. Откроилите се с най-силни програми и колективи в първото издание на световния шампионат по фолклор World Folk бяха удостоени с златни медали, титлите световни шампиони за 2011 година и първи награди Златен Орфей в съответните категории. Позволете ми сега да поканя на сцената и директора на шампионата, господин Калуян Николов, за да връчи и първата награда и Златния Орфей. Очень нравится на мне. Радвам се много. Много ми хареса световния шампионат по фолклор. Желая отново да дойда тук, да участвам и се надявам да постигна същите резултати. Занимавам се с пеене от 6 години
и вече преминавам в 6-ти клас. В моето училище се създаде паралелка с такава специалност и реших да постъпя там. Много ми харесва, защото казачеството и народното творчество е част от възраждането на нашата култура. Я участвовала в Санкт-Петербурге в конкурс Терем. Участвала съм в Санкт-Петербург в конкурс Терем-Теремок. Там заех едно от първите места. Още участвах и в конкурс, в който се състезавах с представители от 4 държави. Там заех второ място. У нас в Ростове-на-Дону уже несколько... При нас в Ростов-на-Дон вече няколко пъти идва делегация от България. Ростов-на-Дон има дружески отношения с България. Шампионат был таким... Шампионатът беше уникален. В други такива не съм участвал. Първата година още децата започнаха да слушат народна песен и то разработен фолклор, хареса им и може би в края на първата година ние отидохме на първото си участие в Търново. До момента тези деца около мен имат 78 награди, от които 3/4 злата в рамките на 10-11 години. Децата първо са много отговорни от малки. Това се формира, разбира се. Много отговорни, а те са и много музикални. През годините те могат да потвърдят, за нас не е имало събота и неделя, не е имало ваканция. Благодаря ви за това участие. До нови срещи. Също ви благодарим. Много ни беше приятно. До нови срещи. Това е голяма чест за нас. Майка ми е на 62 години и продължава да пее, както е правила това цял живот. Ние идваме от много отдалечен район на Индия, от област, наречена Асам. Искаме да видим чуждия фолклор и да представим нашата култура на световната сцена. It is a devotional song. We are praying to God, who is our Almighty. Similar to it, we are praying God and let. Песните ни са отправени към Бог, който е всемогъщ. Всички религии си приличат и ние сме част от един цикъл. Музиката ни не възхвалява никоя религия. Ние сме част от света и искаме само да има мир. По принцип идваме от Асам, но представяме културата на североизточната част на Индия. Този инструмент идва от областта Асам и е направен от рог на бизон. Този се нарича пепа. Този гогана. Имаме още много инструменти. Свирихме на около 14 инструмента на този фолклорен фестивал. Щастливи сме да сме тук. Хората са много хубави. Да, всички хора тук са много хубави. Обичам България.
как ли да се чувствам? Малко уморена, но много удовлетворена, защото хората, с които работя, допринесоха страшно много. Те са и причината, всъщност, въпреки това, че аз ги ръководя, те са виновни за този успех. Благодаря на Богдан Траков, на Лидия Сеничийска, на всички. Обичат и руската песен, обичат българските патриотични песни, защото смятаме, че ние сме така, имаме една мисия, всъщност да повдигнем малко родолюбивия български дух. Ние минахме през много етапи, нашия хор. Минахме и през европейския, минахме и от национален най-напред, след това европейски и ето сега сме на световен шампионат и станахме шампиони на националния шампионат. Ние продължаваме да работим все така упорито и с любов. Мога ли да допълня нещо? Над 50% от програмата е авторска на Виолета Ковачева. Безкрайно сме щастливи, много се радваме и благодарим на журито за оценката, която даде за нас. С много труд, с много репетиции, с огромно желание, мисля, че това се постига. Аз искам да започна с историята на града ни, който вече е на 500 години, град Харманли. Първият състав в града е създаден през 1947 година. По-късно е създаден ансамбъл за народни песни и танци, хорищенци от около 120 души участници. Този състав е наследник всъщност на много самодейци преди нас. Аз мисля, че почти всеки човек в Харманли, всяко семейство е дал своя принос за това танцово изкуство. Във всяко семейство имаме поне по един танцуващ. Мисля, че това показва огромното желание и любов на харманлийците към народните танци. В нашия репертуар има танци и песни от всички етнографски области, като съответно наблягаме на нашия регион Сакар и Тракия. Нашето Черноморие е много красиво, но въпреки всичко ние не забравяхме, че дойдохме не на почивка, а да се явим и да защитиме нашето име хорищенци. Как се чувствате в този момент? Отлично! Бодра! Отлично! Бодро, щастливо! Колективът уже в этом году... Този колектив през тази година навършва 25 години и започваме юбилейната си година с такава награда Златен Орфей. Ние сме много радостни. Някои от нас са в състава много отдавна, а някои едва започват. Вместе у нас есть семейные пары, которые семьями. Имаме семейни двойки, сестри, братя, които заедно работят в колектива. Тут жена, есть сестры, братья вместе работают. Надявам се, че с удоволствие танцуват. В репертуара ни танците са основно народни, които се отнасят до различни области и региони на Русия.
Но също така ние обичаме да изпълняваме и народни танци на други страни. Имаме българска сюита, но се въздържахме да я изпълним тук, за да не направим лошо впечатление на фона на автентичните българи. Така че си подготвихме само свои танци. На нас много ни хареса България. Това е много гостоприемна страна. Хората са добри, влюбихме се в тази страна и искаме да дойдем отново. Много ни хареса. Голямо разнообразие. Сцените са много добри. Всичко е прекрасно. Колективите са интересни. Мы очень довольны и благодарим организаторам. Ние сме много доволни и благодарим на организаторите на този шампионат и разбира се им пожелаваме успехи за в бъдеще през следващите години. Мы съвсем молодой ансамбль. Ние сме съвсем нов състав. Аз съм организатора и ръководителят Агатия Яковлева. Събрах всички желаещи. На всички душите ни пеят. Ние сме едно задружно, сплотено семейство. Всички обичаме да пеем. У нас репертуар е около 30 песен 30. В репертуара си имаме около 30 песни, основно фолклорни. Също носталгични песни, които сме пяли преди години и които сега младежта е забравила, но които все още звучат в душите ни. У нас национальные инструменты вот так сначала вот так шумовые мы играли. Националните ни инструменти. Най-напред използваме шумови. После имаме хамус. Това е орган на музика. Нашият хамус е записан в книгата на Гинес. А този инструмент се нарича при нас джагада. Това е също шумов инструмент, национален. Впечатления у нас очень хорошие и радостные. И самое главное, Впечатленията ни са много добри, радостни сме. И най-главното е, че ни радва гостоприемството на българския народ. Приехте ни като свои, а организацията беше отлична. Организация вообще шикарна. Уруй Айхал! Уруй Айхал! Отличията се постигат най-вече с много труд. Ежедневно не, но през ден репетиции до припадане в залата, особено през лято в тези горещини. Целта беше тази да стигнем световния шампионат и естествено да вземем най-голямото отличие и го постигнахме, но с това няма да спрем, продължаваме. Танцовия клуб съществува от преди 2 години, сравнително млад състав сме. И по възраст, и по участие, и по дух най-вече. С упоритост, с много ентусиазъм, с много любов към народната музика. И това е, което ни събра и ни дава сили да продължаваме напред. Този път направихме и наша обща сюита, защото ние по принцип работим от всички едноградски области в България.
и се стремим колкото се може повече хора, повече танци да учим от различни етнографски области, защото са различни ритми, различни стилови на игра и това ни така един стремеж към вече професионалното изпълнение. Първият световен шампионат по фолклор World Folk ще остане в историята на музикални празници Еврофолк с изключително стойностните музикални програми и с високото ниво на изпълненията на участниците. Най-големите отличия – златни медали, Гранд при Златен Орфей и званието Абсолютен шампион за 2011 година бяха връчени на 3 състава. Но мы очень рады, что мы получили гран-при. Ние много се радваме, че получихме гран-при. Ние много се старахме нашата музика, нашите песни да се харесат на зрителите и смятам, че по време на всеки концерт се раздавахме до край. Момчетата и момичетата се справиха чудесно. В этом году нашему городу 350. Тази година нашият град навърши 350 години. Той се намира близо до Байкал, който е известен в целия свят. А тази награда може би е добър подарък за нашия град, за нашите съграждани. Колективът ни се състои от студенти в Техническия университет. Всички са с различни специалности, икономисти, инженери, така че може да се каже, че това е техническата ни интелигенция. Обединява ни нашият институт и музиката. Ние изпълняваме руски песни, стараем се да ги направим интересни с помощта на хореография и елементи на театрализация, също с помощта на инструменти. Изпълняваме казашки, селски песни, естрадни обработки на руски народни песни. Сега в главите ни е такъв хаос, но с времето това ще се уталожи и ще останат спомените за този фестивал. Мисля, че и децата ще се съгласят с мен, че сме много доволни от организацията. Хареса ни как е обмислено всичко, без грешка. Хотелът, морето, ежедневните изпълнения. Те са голяма тренировка и опит за децата. И естествено, общуването с другите колективи. Чувстваме се като у дома си. Някъде нещо не разбирахме с ума си, но с сърцето разбирахме, че ни се радват. Тази награда за нас е втора поред. Този път по-голяма. Да вземем голямата награда на световния шампионат по фолклор е изключително щастие за нас. Ние като екип сме много щастливи и благодарим. В рамките на шампионата по фолклор Еврофолк 2010, в който участвахме миналата година, се представихме с една програма. Тази година в Поморие Свети Влас, Бургас, се постарахме да изнесем по-голям и различен репертуар. А мотивацията ни се обоснова на енергията, която публиката излъчваше
Seyirciler tarafından aldığımız enerjiyi onlara bir şekilde tekrar... Ние черпим заряд от публиката и го връщаме към публиката. По този начин се постарахме да направим един много хубав концерт. Здравейте, аз съм Пелин Юскан. Ние идваме от Република Турция за този фестивал и за нас тези 10 дни бяха страхотни. Здравейте, аз съм Четин Корук. Изключително много съм щастлив от участието си в фестивала. Благодаря ви. Здравейте, аз съм Юнер Коч. Много благодаря, че тук ние спечелихме нови приятели. Здравейте, аз съм Саим Демир и съм много щастлив, че спечелихме тази награда. Здравейте, аз съм Осман Юндер. Намирам този фестивал за много хубав. Здравейте, аз съм Мелих Юнай. Благодаря ви. Аз съм Велих Гюнайдъм. Всичко беше много хубаво. Аз съм Алпер Ер. Фестивалът беше много хубав. Много съм щастлив, че се намирам в България. Чаалар Байкал. Да бъдем част от фестивала беше много хубаво. Orkestramız 2 yıl önce bir önceki rektörümüz Sayın Metin Lütfi Baydar Нашият оркестър е създаден преди 2 години по инициатива на предишния ректор на университета, уважаемият Метин Лютви Байдар. От създаването му до сега ние пресъздаваме както класическа музика, така събираме и изпълняваме народни песни и танци. Ние изпълняваме народна музика, основана на класическите правила и хармонии, и като група осъществяваме иновации в народната музика. İsteyen bir ekip olarak yeni çalışmalar ve denemeler yapmaktayız. Bundan dolayı da yeni tınıları arayan... Правим опити в тази насока. И ние като руския състав от Иркутск се стараем да направим нещо по-различно. Ние сме един търсещ оркестър. Farklı renklerin peşindeyiz orkestra olarak. Как се чувствате в този момент? Veľmi dobre. Mali sme sa tu veľmi dobre celý čas. А ето при нас... Много добре. Чувствахме се много добре през цялото време. Тук е много красиво, мястото е незабравимо. Кажете за този състав, каква е неговата история? Наш събор възникал в Ракотица. Съставът ни е основан през 1955 година. Това е много отдавна и представя историята и традициите на региона Мява. Програмата ни е изключително разнообразна с народна развлекателна сватбена тематика. Репертуарът ни е голям. Хареса ли ви в България в дните на шампионата? Как се чувствахте тук? Българско е... Сме тут първи крат, takže... В България сме за първи път. Тук хората са много хубави. Морето е много приятно и красиво. Благодаря ви за това участие и за това интервю. До нови срещи и продължавайте така да се борите за високите отличия. Довиждане. Много ви благодарим. Силен интерес към концертите от първото издание на световния шампионат по фолклор World Folk
Благодарна публика, много аплодисменти, много усмивки и безрезервна подкрепа към участниците. Тази атмосфера цареше във всички градове домакини на шампионата, а самите участници, вдъхновени от вниманието на публиката, се превръщаха в истински виртуози на сцената. Всички те заредени с амбиция да спечелят в първенството, но и с приятелски чувства и толерантност към останалите колективи. Състезателният дух присъстваше навсякъде, на сцените и около сцените, но интересът едни към други, радостта от новите запознанства и приятелската атмосфера превърна световният шампионат в ярък израз на благотворната сила на музиката. Смятаме, че шампионатът е добро място да се представят различни култури, различни по народност, музика и танци. Тук се представиха, например, представители от Индия. Видяхме и много други състави, които са емблема за своя народ. Всички участници бяха много добри, специалисти в това, което показват и перфекционисти. Летвата е много високо дигната, всички състави са много добре подготвени. Наблюдаваме състави и от други държави. Това е много хубаво, интересно е. Все повече така колективи уважават световния шампионат, и европейски шампионат, и еврофолка, и балкан фолк. И така хубаво е и приятно, защото се срещаме с различни хора от различни народности. Виждаме тяхното изкуство, виждаме и нашето изкуство, сравняваме го и това ни дава сили така да продължаваме да работим. Аз съм много впечатлена от другите състави, защото видях много разнообразен репертуар, много добри изпълнения от всички състави. Со всеми мы старались так подружиться. Очень много у нас друзей. Всички се старахме да се сприятелим. Имаме вече много приятели от Индия, Турция, Русия, България. Бурятия. Словакия. Много приятели имаме вече. И с това сме богати. По принцип ни харесаха всички изпълнения. Много интересни ни се сториха българските изпълнения, защото това е за нас неизвестен културен пласт. Много ни хареса изпълнението на турския оркестър, тяхната музика. Между нас и тях възникна симпатия и решихме да направим съвместно изпълнение. Световният шампионат по фолклор World Folk 2011 ще остане задълго в сърцата и на участниците, и на организаторите, и на публиката. Ще остане съхранен и на хилядите снимки и видеозаписи, които всеки ще запази като скъп спомен от видяното и преживяното. От първия до последния ден концертните изяви на шампионата бяха неизменно съпровождани от стотици ценители на фолклора с фотоапарати и камери. Официалното закриване на световния шампионат по фолклор World Folk 2011 се проведе на сцена Охлюва до историческата за град Бургас сграда на културен център Морското казино. Уважаема публика, предстои официалното закриване на шампионата. Припомням ви, че той започна на 22 август и участие в него взеха над 70 фолклорни, танцови, певчески и оркестрови състава от 21 държави. Благодарим за високото ниво на изпълненията и достойното представяне на всички участници. Изключително съм горд, че имам честа
да закрия първия световен шампионат по фолклор. Искам да благодаря на всички колективи, които взеха участие. Искам да благодаря на градовете домакини. Искам да благодаря на екипите за посрещане, за настаняване на групите, за организиране на сцените. Искам да благодаря на телевизионния екип от Еврофолк ТВ, който успя на живо да предава всички концерти през целия шампионат. Остана единствено да кажа официално: закривам световния шампионат по фолклор World Folk 2011. Благодаря на всички! Успешното първо издание на световния шампионат по фолклор World Folk дава надежда за неговото развитие и утвърждаване. Превръщането на шампионата в традиция все още предстои, но с волята и опита на организаторите и подкрепата на самите участници, бъдещето изглежда благоприятно. Като първо издание и като начало, мисля, че старта е прекрасен. Надявам се, че и други самодейци и други колективи ще се заразят от нашите изяви и за следващата година ще се включат в този шампионат. Да, ние знаем, че това издание е първо, но познаваме организаторите от няколко години. Ние знаем, че те много добре се справят с тези задачи. Затова сме пропътували толкова много път, защото ние имаме доверие в организаторите. Знаем, че всичко те, което го правят и за нас, за изпълнителите, а тя работата е съвместна. Би било добре от тук нататък наистина да има такива световни шампионати, да идват от света хора. Ние общуваме с тези хора, опознаваме ги, те ни опознават. Така че мисля, че това е не необходимост, това е задължение, според мен. И нека да живеем в мир. Много сме благодарни, че участваме в такъв много добре организиран фестивал. Ние сме много доволни и пожелаваме такива фолклорни фестивали да се провеждат все повече. Ние пак ще дойдем. Страшно много ми хареса, надявам се до година пак да бъда участник. Това е началото на една златна ера и се надяваме следващия път, като дойдем, да ви покажем още много от културното наследство на Индия. Това е молитва към Бог, този световен фолклорен фестивал да пребъде. Още с първото си издание, световният шампионат по фолклор World Folk се доказа като модерна форма за съхраняване и пропагандиране на фолклорното изкуство в съвременния свят. Съчетаването на народните музикални традиции с новите информационни технологии остава като задача и за следващите издания на шампионата. Мисията да се запази и разпространи фолклора е трудна, но трябва да продължи. Първият световен шампионат по фолклор World Folk 2011 посочи вярната посока към изграждането на един по-хубав свят, мирно културно сътрудничество между народите.